Можете да създавате невероятно изглеждащи вебсайтове с Google Studio, използвайки AI модела Gemini. Тези AI инструменти стават все по-добри и можете да изградите цял вебсайт за секунди. Буквално съм създал десетки AI вебсайтове, но има един голям проблем. Можете да поискате от Google AI Studio да създаде вебсайт. Той ви дава целия код. Изглежда невероятно, страхотни анимации, уникален дизайн, всичко, но след това си мислите: добре, как да го кача на реален домейн, как да го управлявам за клиенти или дори да създам служебен имейл като истински сайт. И обикновено тук спират повечето уроци, така че в това видео ще ви покажа как да вземете AI вебсайт, генериран от Google AI Studio, и да го пуснете на реален домейн. И което е още по-хубаво, всяка промяна или актуализация, която правите във вашия Google AI вебсайт, ще се отразява автоматично на живия ви сайт мигновено, без да пипате файлове. Всичко е автоматизирано и най-добрата част е, че можете да го направите за около 10 минути, без да докосвате нито един ред код. Добре, първото нещо, което ще направим, е да отидем в Google AI Studio, като ще оставя линк към него в описанието на видеото. За първа стъпка напишете Google AI Studio и кликнете върху първия линк. Ето го интерфейса на Google AI Studio. Първо кликнете върху Build. Тук можете да въведете заявката и това обикновено ще изгради вашия вебсайт. Няма да навлизам в подробности за писането на заявки, но тук ще направя една базова за ChatGPT и ще я стартирам. След като ChatGPT генерира заявката, просто ще дам десен бутон и копиране и ще се върна в Google AI Studio. След това просто ще поставя заявката. Тук под модела, ако кликнем на Open Settings, трябва да се уверите, че сте избрали последната версия на Gemini. Също така за рамката, уверете се, че сте избрали React или Next.js. След като го направите, затваряме това и кликвам върху Build. Сега Google ще създаде моя генериран от изкуствен интелект уебсайт. Добре, след като сайтът е готов, ако ви харесва този дизайн, ще оставя заявката за него в описанието, в случай, че искате да я пробвате. След като създадете сайта, горе вдясно кликнете на Settings, превъртете до GitHub и кликнете върху него. Ако нямате регистрация в GitHub, отидете на github.com и си направете безплатен акаунт. Това просто съхранява вашите сайтове в хранилища, които по-късно можете да прехвърлите към хостинг акаунта си. Да се върнем в Google, кликвам на Sign into GitHub, избираме нашия GitHub акаунт и го свързваме. Кликвам върху потребителското си име. След това избирам All Repositories и кликвам върху Install and Authorize. Сега, след като синхронизирахме GitHub, просто ще дадем име на това ето така. След това изберете видимостта, дали да бъде частно или публично. Няма голямо значение. Ще работи и по двата начина. След като изберете тези опции, кликнете върху Create GitHub Repository. Добре, супер. След това ще преминете към финализиране на промените. След това кликвам върху Stage and Commit All Changes. В този момент трябва да свържем това с Web Hosting. Сега, след като създадохме нашия AI сайт, трябва да го синхронизираме с хостинг. Има много различни хостинги, но този, който препоръчвам, е Hostinger. Основната причина да използваме Hostinger е директната интеграция с GitHub, която ни позволява лесно да хостваме нашия AI сайт. Правейки го по този начин, не е нужно ръчно да го местите към вашия web хост, а също така се синхронизира директно с вашия Google Gemini вебсайт. Това означава, че когато го актуализирате в Google AI Studio, той автоматично ще се синхронизира и актуализира на вашия реален домейн. Така че нека ви преведа през това как да се регистрирате в Hostinger и да интегрирате вашия AI вебсайт. И така, това е hostinger.com. Сега, след като стигнете до тук, ще кликнете върху Започнете сега. Сега по време на създаването на това видео, Hostinger всъщност актуализираха своя ценови план. Сега, тук имате 4 различни плана. Имате Premium, Business, Unlimited и Cloud Startup. Ще искате да изберете плана Unlimited. Основната причина е, че ако превъртим надолу точно тук, ще ви трябва интеграцията на Node.js, а това може да интегрира вашия AI вебсайт с Hostinger. И така, след като стигнете до тук под плана Unlimited, ще кликнете върху Избор на план. Следващата страница е страницата на количката. Сега, тук имаме период. Препоръчвам да се регистрирате за поне 12 месеца. Това ще ви осигури безплатно име на домейн, безплатна 30-дневна гаранция за връщане на парите и по-голяма отстъпка за вашия хостинг, използвайки нашия код за купон. Така че от дясната страна имаме опцията за код за купон. Ако въведете кода за купон DAREL10 и кликнете върху Приложи, ще получите допълнителни 10% отстъпка от всеки от плановете, които изберете. Така че тук ще кликна върху Приложи и цената падна от $70 на около $63. Спестихте около $7. Отдясно можете да въведете безплатното си домейн име или, ако още не сте решили, да го направите по-късно и пак ще получите домейна безплатно във вашия акаунт.
След това кликнете върху продължи. На следващата страница се регистрирате, като въведете имейл и създадете парола. После кликвате регистрирай се. Въвеждате информация за плащане, име, фамилия и пак кликвате продължи. Накрая въвеждате данните на кредитната си карта. И след като въведете тази информация, ще кликнете върху изпрати плащане. Добре, след като сте платили за вашия хостинг, ще кликнете върху започнете. Първо ще ни попита дали искате да създадете или да мигрирате уебсайт. Просто ще кликна върху създаване на уебсайт и ще кликна върху напред. След това ще ни попита как искаме да внедрим нашия уебсайт. И точно тук ще видите Node.js. Така че ще продължим и ще кликнем върху това приложение. След това трябва да ви попита дали искате да използвате домейн, поддомейн или можете просто да използвате временен домейн, в случай, че все още не искате да го пускате на жив уебсайт. Но ако искате да поставите вашия домейн, просто ще го направите тук. Ще видите, че моя домейн е наличен, така че ще избера моя домейн и след това ще кликна върху напред. Добре, супер. Сега ще внедрим нашия уебсайт, използвайки веб приложението Node.js. Така че точно тук ще видите, че можем да продължим с GitHub. Ще кликнем върху продължи с GitHub и след това ще изберете вашето хранилище. Сега ще видите, че имам доста, но това, което нарекох така, беше Vibrant AI Website. Така че ще избера Vibrant AI Website и след това ще кликна върху продължи. След това ще бъдете отведени на тази страница. Сега, в предварителните настройки на рамката ще изберете Vite. Ето тук. Това е съвместимо с рамката, която използваме. Така че тук ще избера Vite. След това, под променливи на средата, ще кликнем върху добави. И тук ще копираме и поставим API ключа на AI Studio. Така че нека се върнем тук в Google. И за сега нека кликнем върху обратно към началото, а след това ще превъртим надолу до вземи API ключ. И след това в горния десен ъгъл ще кликна върху Създай API ключ. Тук ще именувате своя API ключ, а след това за проекта просто ще създадем нов проект. Ще кликна върху Създаване на проект и това ще бъде проектът Gemini. Тук ще кликна върху Създаване на проект, след което ще кликна върху Създаване на ключ. След това ще отидем тук и ще кликнем върху Копиране на API ключ и ще се върнем в Hostinger. След това ще въведем няколко променливи. Така че ще кликна върху Добавяне на още. Добре. И след това ще въведем тези ключове. API ключ и просто ще го поставя тук. За втория API ключ за Gemini и ще поставя същия ключ. Следващият е API ключът на Google. И за всеки случай ще именуваме някой вид API ключове. И също така ще поставя същия API и още един. И след това ще поставя същия API ключ. Правейки го по този начин, се избягват проблеми с оторизацията, защото в зависимост от това как и е написал уебсайта ви, той може да изисква специфичен тип API ключ. Така че ще сложим всички тези, само за да сме сигурни, че нямаме проблеми с API. След като въведете тези API ключове, ще кликнете върху Край. След като добавите тези ключове, ще кликнете върху Внедряване. Сега внедряваме нашия и уебсайт в нашия домейн и хостинга на Hostinger. Добре, внедряването приключи. Тук ще кликна върху Към таблото за управление. Добре, и ако отидем тук и кликнем върху нашия уебсайт и вуала, сега имаме този красив и уебсайт импортиран в нашия активен домейн и ще видите, че уебсайта е напълно непокътнат, всички анимации са тук и изглежда невероятно. Освен това, ако кликнем върху всички тези връзки тук, ще забележите, че всички те работят. Така че уебсайтът е напълно функционален. Всички части на самия уебсайт работят, в резултат на това изглежда невероятно. Ето как можете да внедрите и уебсайт в хостинга на Hostinger. Сега, докато сте тук, съвсем набързо, ако искате да внедрите още и уебсайтове, има много бърз начин за това. Отивате тук на уебсайтове и кликвате върху Списък с уебсайтове. И след това тук кликвате върху Добавяне на уебсайт и ще видите Node.js Web приложение. И ако кликнете върху това, то всъщност ще ви преведе през същия процес на настройка. Така че по този начин можете бързо да генерирате и уебсайтове в активни домейни. И за този пример, просто ще кликна върху използване на временен домейн и това ще ви върне обратно към процеса на настройка, където можете да импортирате уебсайтове от вашето хранилище в GitHub. Това, което е наистина страхотно е, че тук можете да видите цялата информация за вашите уебсайтове, можете да видите колко ресурси използвате, може да получавате дневни резервни копия на и сайтовете си. Тук кликвате на настройка на имейл, за да получите имейл за новия сайт. После избирате безплатен бизнес имейл. Така че тук ще кликна върху Започнете и след това тук можете просто да създадете псевдоним, така че сложих hello на wilsondesigner.com. Сложих парола и след това ще кликна върху Създаване на нов акаунт. И след това тук ще кликна върху трите точки и просто ще вляза в web почтата. След това ще вляза в новия си бизнес имейл. И от тук вече можете да изпращате бизнес имейли до и от вашия hello на каквото сте създали.
Ако искате да получите достъп до тези имейли, те винаги ще бъдат тук в секцията имейли, където можете да управлявате входящата си поща. Добре, сега последното нещо, което ще ви покажа, е процесът на синхронизиране. Тук ще видите, че уебсайтът е на активен домейн и аз просто ще променя бързо началната страница. Добре, малко я актуализирах, така че сега имаме този бутон за призив към действие, а също и това е стартиране на проект. И тук ще видите, че просто пише разгледай работата. Така че, за да качите това на вашия уебсайт, трябва само да кликнете върху на публикуване и след това да отидете тук на GitHub и след това ще кликнете върху подготви и потвърди всички промени. Добре, супер. Това, което се случва сега, е, че всички промени се изпращат към GitHub и Hostinger ще ги отрази на живия домейн. Нека видим колко време ще отнеме. В момента е около 5:51, така че нека отидем на нашия уебсайт и ще го опресня. Все още не е отразено, така че нека видим колко време ще отнеме. Добре, ще опресня страницата още веднъж. И ето го. Изглежда, че няколко минути по-късно, около 2-3 минути, вече се вижда на нашия уебсайт. Поздравления за вашия нов уебсайт с изкуствен интелект. Ако имате въпроси за инструментите с EE, за Gemini, Lovable или някой от тези инструменти за вайб кодиране, пишете в коментарите и ще се постарая да отговоря на всички. Казвам се Даръл Уилсън и ще се видим по-късно, хора.